Спор в парламента заради новия дълг от 5 милиарда лева, който финансовото министерство изтегли. За Борисов понятието разделение на властите и взаимен контрол между тях е непознато. За 10 години той не дойде пред парламента да внесе един бюджет. Уважаема госпожо Нинова, когато решите да взимате думата по един толкова важен въпрос, какъвто е поемането на дълг и неговото използване, ще ви помоля или да се подготвите по-добре с истинска информация, реална информация, а не лъжовна. Без карантина за още ученици в учебно заведение в Стара Загора, след като трима преподаватели са с COVID, обмисля се и създаването на дистанционни центрове за деца, които не са в клас. Бурята Сали отне живот в Съединените щати, а в Гърция очакват циклона Янус. Това са обедните новини на БНТ в петък. Добър ден! Инцидент с асансьор в Благоевград. По първоначална информация и неофициална, трима души са пострадали. Асансьорът е пропаднал в сграда, в която се намира шивашки цех в близост до изчислителния център в областния град. Районът е отцепен от полицията. На място е и репортерът ни Станислава Николова, която ще имаме възможност да включим малко по-късно в емисията. Новият държавен заем от 5 милиарда лева стана повод за спорове в парламента по време на днешния контрол в пленарната зала. БСП обвини премиера в непрозрачно харчене, а финансовият министър Кирил Ананиев отвърна, че левицата се изказва неподготвена. Повече за нападките между БСП и ГЕРБ ще научим сега от Деси Маркова. Здравей! Здравейте! Първо да ви кажа, че и днес парламентът събра кворум. Следим това, защото знаете, БСП и ДПС от няколко дни отказват да се регистрират в зала. Та така парламентът започна работа. След два законопроекта, които бяха приети бързо на първо четене, започна и парламентарния контрол. От трибуна в декларация, политическа декларация, БСП отправи критики към правителството за емитиране на новия дълг от 5 милиарда лева и зададе въпроси за това, кое е наложило емитирането на такъв дълг, защо е емитиран на международния пазар, а не на вътрешния, дали това ще подобри условията за живот за българските граждани и ще подобри икономиката. Обвиниха премиера лично в това, че харчи пари непрозрачно и... Чуйте още какво казаха. Всъщност, първо да ви кажа, че финансовият министър, който присъства на парламентарния контрол, тъй като имаше въпроси към него, отговори на тази политическа декларация, като поиска БСП да се подготвя по-добре и да не поднася лъжовна информация. Каза, че тези средства ще бъдат използвани за излизане от икономическата криза вследствие на COVID-19 и точно по-добрия живот на хората. Чуйте какво казаха още. За Борисов понятието разделение на властите и взаимен контрол между тях е непознато. За 10 години той не дойде пред парламента да внесе един бюджет, да присъства на една актуализация на бюджет, да отчете поне веднъж изпълнението на бюджета на България. А това са нашите пари, на всички български граждани. Всички плащаме, за да може един човек да харчи еднолично, непрозрачно, безотчетно за своето политическо оцеляване. Въпреки протестите, всеки ден оставане на това правителство, това доказва, че е вредно. Уважаема госпожо Нинова, когато решите да взимате думата по един толкова важен въпрос, какъвто е поемането на дълг и неговото използване, ще ви помоля или да се подготвите по-добре, или да дадете думата на някой човек, който разбира от тази материя. Веднага след като проведох емисията в сряда, ми се обадиха цялото ръководство на Европейската комисия и всички мои колеги, които ме поздравиха за постигнатия най-добър резултат през 2020 година. Нашата емисия е с най-нисък лихвен процент – 0,375%.
Пак на тема средства, в парламентарния контрол днес присъства и вицепремиерът Томислав Дончев. Левицата зададе питане към него, имаше за това как държавата изработва план, за да защити средствата от Евросъюза, които трябва да дойдат по линия на борба с пандемията COVID-19. А той каза, че този план се изработва, че дори изпреварват сроковете, че ще може да им предложи такъв план за обсъждане към месец октомври. Каза им още, че тъй като беше внесен нюанс за това, че навън хората се съмняват в върховенството на закона, оттам и за това дали тези пари ще бъдат изхарчени честно, той им отговори, че върховенството на закона предхожда изразходването на тези пари и че гарантира, че държавата ще не прави това. Чуйте какво им каза още. Тази енергия, която има сред една голяма част от българското общество, която понякога е на площадите, ще бъде пропиляна, ако не доведе до промени. Гнева идва от там, че една голяма част от българските граждани имат съмнение дали държавата е в състояние да въздава справедливост. Ако няма усещане за справедливост, граждани не вижда смисъл в държавата. Ако на една възрастна жена на село се откранали кокошката и никой не е намерил крадец, в нейните очи каква полза от сложния ни институционален ред? Парламентарният ден завърши тук в парламента. Контролът беше изтеглен по-рано и депутатите вече напуснаха сградата. Благодарим ти, Десислава Маркова, с новините от парламента. И към разпространението на COVID в училищата, броени дни след началото на учебната година в Стара Загора, няма да карантинират още ученици в учебно заведение, след като трима преподаватели са с положителни проби за COVID. Обмислят и създаването на дистанционни центрове за обучение на деца, които не са в клас. А в Бургас вече има първи регистриран случай на COVID в училище за новата учебна година. Става въпрос за ученичка от професионалната гимназия по компютърно програмиране и иновации. Момичето е от 8-ми клас, като за момента тя е в добро здравословно състояние. Първият случай на заразен ученик с коронавирус в Бургас е момиче от 8-ми В клас от компютърната гимназия. Детето е ходило на училище 3 дни, в момента е под 14-дневна карантина, а заболяването й протича безсимптомно. Снощи директорът на гимназията е изпратил съобщения до родителите на учениците да не идват в гимназията. Целият клас преминава в режим на обучение на електронна среда, включително и учителят им по английски език, който има много учебни часове само с този клас. Ученичката от гимназията по компютърно програмиране е тествана за коронавирус, след като баща й е бил заразен с COVID-19. В момента в учебното заведение се извършва пълна дезинфекция, а всички контактни лица ще бъдат сложени под 14-дневна карантина. От здравната инспекция в Бургас заявиха, че са предоставили талони за безплатно изследване на всички контактни лица. Следващата седмица ще бъде тестван целият клас, както и учителите от гимназията. Ако има повече от две деца, които върнат положителни проби, 14 дни целият клас ще бъде в дистанционен режим. Ако децата няма положителни проби от останалите деца, целият клас ще се върне обратно в училище. От регионалното управление по образование в Бургас заявиха, че има още два случая на заразени ученици с COVID-19. Те обаче не са посещавали учебните заведения и не са имали контакт с други лица. Няма да се налага карантина на още ученици и преподаватели в 6-то основно училище в Стара Загора по препоръка на районната здравна инспекция. Трима преподаватели са с положителни проби на COVID и трите са учителки в начален образователен етап, като едната е класен ръководител, а другите две са възпитатели в занималнята. Към момента няма да се налага карантина, нито ще се извършват PCR тестове. А относно спазване на противоепидемичните мерки, спазват се текущите противоепидемични мерки във връзка с ситуацията, която е в момента. Няма притеснени родители, всички деца са на училище. Благодарна съм на родителите, че разбраха и спазваме всички мерки. Имаме си план, който следваме.
Случаите на коронавирус у нас намаляват през последните седмици. Това отчете главният държавен здравен инспектор. С настъпването на есента и зимата обаче е възможно да има увеличение, а началото на учебната година все още не се отразява негативно върху разпространението на COVID. Всички положителни учители и ученици са заразени преди 15 септември, обясни Ангел Кунчев. По думите му, вирусът е неконтролируем и прогнози не могат да се правят. От края на другата седмица ще завалят вече и случаи, които са си предадени вътре в училищата. Нищо изненадващо няма да има. Каквото се случи в обществото, това ще случи и в училищата. Никой не може да си прави илюзия, че те ще са едни прекрасни острови на благоденствието. Защо хващаме тия, които сега излизат? Те не са заразени, защото започна училище, а са намерени, защото започна училище и са активно намерени. В момента възможности за прием са, бих казал, огромни. На базата на тези 700 и няколко, които не искат да спаднат, които лекуваме от COVID, ние имаме поне още 1000 легла и то в специализирани структури, които могат да поемат болни. С други думи сме подготвени за къде-къде по-висока вълна на заболяемост. Сега обратно към новината, с която започнахме емисията. Инцидента с асансьор в Благоевград. Както знаете, по първоначална и неофициална информация, трима души са пострадали. Асансьорът е пропаднал в сграда, в която се намира шивашки цех, в близост до изчислителния център в града. Районът е отцепен от полиция, а на място е Станислава Николова, която ще ни даде и повече подробности. Добър ден! Добър ден. Малко преди 11 часа в полицията е подаден сигнал за пропаднал асансьор в сграда собственост на шивашки цех. Към момента, по непотвърдена информация, има трима пострадали, една жена и двама мъже. Жената, по непотвърдена информация, е с счупен крак и е настанена в частната болница. Другите двама мъже са отново с фрактури на крака, на петата. Като един от тях е освободен за домашно лечение. В момента в сградата не ни допускат, тъй като се извършва оглед и ни оставаме тук на място, за да проследим какво се случва. За повече информация следете следващите ни емисии и новини. Да, благодаря ти, разбира се, на нашия сайт. Нашите зрители могат да се уведомяват, като най-важно е да разберем и какви са точно причините. Станислава Николова. Поставеният под карантина 11-ти клас на математическа гимназия в Русе вече премина на онлайн обучение. До този момент нито един от съучениците на 16-годишното момче е заразено с коронавирус, не е проявил симптоми. След случая в училището има подадени 3 молби за преминаване на ученици към неприсъствено обучение. Ако има и други желаещи, срокът за подаване на заявлението е до края на септември. Виждам, че почти всички сте на линия, само двама души отсъстват, което означава, че си поддържате акаунтите. Имайте предвид, че аз ще създам група, в която ще може да си качвате вие вашите файлове, аз да ви споделям информация и да работим в онлайн среда. Така започна часа по информационни технологии в поставения под карантина 11-ти Г клас. Учениците и преподавателката Диляна Ангелова днес се виждат за първи път, макар и чрез компютъра. Малко е неудобно, защото ние имаме и нормални часове, които провеждаме присъствено и тези дистанционните. Ще се справим и с тях вече имаме подготвена програма. Още след малко учениците ще правят онлайн входно ниво. Току-що ги зарадвах. Учениците от своя страна също са сигурни, че ще се справят. Запознати с технологиите, имат опити от миналата учебна година, но казват, че предпочитат да са в класната стая. На мен не ми е много добре, поради простата причина, че аз не съм свикнал да седя толкова дълго време в затворени пространства, без никаква свобода. Да не говорим, че още от миналата година разбрах, че аз самия предпочитам присъствената форма на обучение. За големите ученици да, възможно е. Те имат самосъзнанието, могат да се подготвят самостоятелно, могат в дистанционна среда, могат да си комуникират с нас, но има един възпитателен процес, има една комуникация, има обмяна на опит, работа в екип, неща, които по принцип по-трудно се случват дистанционно. Заради случая с COVID в гимназията, освен за себе си, децата признават, че се притесняват и за по-възрастните членове на семейството си. Дядо ми от болно сърце и пазвам доста до голяма дистанция, като съм със семейството с маска и съм на различен график. Аз живея само с майка ми, тя даже отиде да си направи тест,
който излезе отрицателен, така че всичко е наред. В математическата гимназия продължава да спазват всички мерки за дезинфекция, носенето на маски по коридорите е задължително и се надяват да няма нов случай, за да не бъде нарушаван учебния процес. Идеята на просветното ведомство да се изградят между 15 и 20 общи дистанционни центрове за неприсъствено обучение за деца вече е обсъдено от браншовите съвети на синдикатите. А отварянето на училищата не било прибързано, тъй като образователната система е готова да опази живота и здравето на учениците и учителите. Това смятат лидерите на учителските синдикати на КНСБ и КТ Подкрепа. В изменението на закона за училищното и предучилищно образование вече е заложено изграждане на дистанционни центрове за обучение, съобщи Янка Такева. Дистанционният център трябва да обучава децата от всички училища, които искат да минават на електронно обучение чрез разстояние. Но за това трябва допълнително финансиране, за това трябва учебни програми, учебни планове да се направят. Над 12 часа са ангажирани учителите, които работят дистанционно, което налага спешно оптимизиране на процеса, заявиха от Подкрепа. Защото все още няма достатъчно методически дигитални ресурси, които Министерството работи с много активно и те ще бъдат вече, надявам се, до месеци на разположение на българските учители, на българските ученици и нещата ще стават все по-оптимизирани, защото най-вероятно такава ще бъде реалността. Родителите поискаха изработване на стандарти за дистанционно обучение. То да се провежда по специфичен начин за електронната среда. Това е от ключово значение и това прави огромните разлики, които се наблюдаваха и тази пролет, между степента на подготвеност на преподавателите, между ефективността на учебния процес, според това в какви платформи се работи, до каква степен се разпилява учебния процес, до каква степен учениците могат да участват в учебния процес, как биват оценявани. От двата синдиката бяха категорични, че нови мерки за ограничаване на коронавируса в училище не са необходими. От КНСБ заявиха, че на среща с финансовия министър са поискали отпускане на 20 милиона лева за закупуване на въздухопречистватели в класните стаи. И към разпространението на COVID в страната, новите случаи на коронавирус са 154 при направени 5856 PCR теста, което означава, че заболелите са 2,6%. 18544 са положителните случаи от началото на епидемията у нас. В болница са 744 души, от които 37 са в тежко състояние. Още 150 са излекувани за последното денонощие. 10 души са починали. Най-много новозаразени има в София 47, област Благоевград 29 и Стара Загора 10. Повече от 30 милиона души по света са заразени с COVID. По данни на университета Джонс Хопкинс, смъртните случаи са над 940 хиляди. Най-тежко засегнатите страни са Съединените щати, Индия и Бразилия, а Световната здравна организация определи ситуацията в Европа като притеснителна. В Израел и Великобритания влизат в сила нови ограничения срещу разпространението на коронавируса. В навечерието на еврейската нова година израелското правителство обяви национална карантина за 3 седмици. Вчера затвориха училищата. От днес израелците имат право да се движат в периметър до 500 метра от дома си, освен ако не отиват на работа. Най-неприятното е, че не можем да сме с приятелите и семействата си на празника. Трябва да спасим Коледа. Така Борис Джонсон обясни връщането на ограниченията в Североизточна Англия. Те засягат близо 2 милиона души, включително в градовете Нюкасъл и Сандърланд. Забранява се общуването с други хора извън домакинствата, има нови изисквания за заведенията, а баровете с намалено работно време. Пред депутатите министърът на здравеопазването заяви, че знае какво ще е отражението на мерките за семействата, бизнеса, общностите, но че трябва да се действа сега. Мога да кажа на всички засегнати, че не взехме лесно тези решения. Заради увеличението на заразените в Мадрид, от утре или най-късно в понеделник се ограничава движението на хора. Във Франция обмислят затварянето на баровете и забрана за събиране на обществени места в големите градове на страната, като Марсилия, Лион и Ница. Австрия, Словения и Дания също въвеждат нови мерки. След като Виена беше обявена за рискова зона, от понеделник се забраняват събиранията на повече от 10 души на закрито и 100 на открито. В Словения също ще има ограничения за празненства, намалява се работното време на барове и ресторанти, насърчава се работата от вкъщи. В Дания служителите в кафенета, барове и ресторанти задължително трябва да са с маски.
В Съединените щати бурята Сали отне живота на един човек и остави без електричество хиляди, а в съседна Гърция са в очакване на циклона Янус. Издадено е предупреждение за ограничаване на движението на хората на остров Закинтос до полунощ в петък. Прогнозите предвиждат вятър, достигащ силата на ураган и обилни валежи. Днес училищата на Юнийските острови са затворени. Най-засегнати ще са западните части на Южна Гърция, към Патра, също към Пелопонес. Можем да погледнем как изглежда количеството на валежите по този циклон. Доста значителни количества ще има в тази западната част към Пелопонес. Количествата ще надхвърлят 200 литра на квадратен метър. С ветровете, които до сега са регистрирани там до около 100 км в час, те ще се усилят. Очакват се ветрове до около 150 км в час. Един човек е загинал, а друг е в неизвестност при преминаването на бурята Сали. Стихията върхлетя югоизточната част на Съединените щати, оставяйки близо половин милион души без електричество и причинявайки сериозни наводнения. Най-засегнати са Алабама и Флорида. Сали достигна силата на ураган от втора степен, преди ветровете да отслабнат. Остава прогнозата за обилни валежи в Вирджиния и Северна и Южна Каролина. У нас двама военни са в болница след пътен инцидент край шуменското село Дибич. Пострадалите са без опасност за живота, имат само охлузвания. Катастрофата стана тази сутрин, малко след 8 часа, на главния път Бургас-Шумен. 37-годишен шофьор на товарен автомобил е навлязал в насрещната лента и ударил странично автобус, в който са пътували 20 военнослужещи. Двама от тях са пострадали, но са с леки наранявания. Две от стъклата на военния автобус са счупени. В момента се извършва оглед на място. Е и военна полиция. На 30 септември изтича срокът за подаване на коригиращи декларации от физическите и юридическите лица, съобщиха от Приходната агенция. Гражданите и фирмите имат възможност еднократно да поправят данните за облагане на доходите. Докато за физическите лица коригиращата декларация може да се подаде както на хартиен носител, така и по интернет, то за фирмите това може да стане само онлайн, чрез електронните услуги на Приходната агенция с персонален код или с електронен подпис. Реорганизация на движението в един от най-големите столични квартали, Люлин, предизвика хаос на пътя. Доскоро движещите се по път с предимство вече нямат това право. Така хиляди шофьори, които редовно преминават по трасето, се сблъскват с нова реалност. Как се стигна до абсурдната ситуация, вижте в следващия репортаж. Това е стандартна гледка от трафик в Индия. А това е трафикът в Люлин. Намираме се на улиците Джавахарлал Неру и доктор Петър Дертлиев. Доскоро Неру беше път с предимство, а Петър Дертлиев беше без предимство. Сега обаче реорганизацията на движението е сменена. В момента пътя с предимство е по улица доктор Петър Дертлиев. Виждате обаче, че всички коли карат с предимство в момента. Това според автомобилния инструктор Красимир Георгиев е особено критична точка и опасността от катастрофи е огромна. Българина по принцип има едно особено каране, има, а то се състои в това. Каран така, както съм си свикнал и както аз си знам, а не както пише в закона за движение по пътищата. Виждаме, че шофьорите, които се изнервят, които минават по улица Джавахарлал Неру, не допускат хората от пътя с предимство, които искат да завият и наляво. Да, да, защото те не гледат знака. Те знаят, че всяка сутрин са минавали от тук и предимството е било от към тяхната посока. От общината заявиха, че промяната е наложителна заради тапите, които са се образували до момента тук. Реорганизацията всъщност беше мотивирана от пускането на пробива на булевард Дертлиев към автомагистрала Струма и след пускането на този пробив всъщност това направление се натовари значително повече от улица Джавахарлал Неру. В момента няма знак, който да предупреждава за промяна в организацията на движение, просто наистина трябва да се съблюдават по-добре пътните знаци. Това е една много хубава формула, която за съжаление се спазва от не повече от 2-3% от българските водачи. От общината се наеха да предадат на пътна полиция за проблема, въпреки поставените знаци, за да се засили присъствието им в пиковите часове, за да напомнят на водачите да спазват правилата за движение.
Шофьорските курсове най-вероятно ще поскъпнат с около 100 лева. Причината са готвените нови изисквания в наредби на Изпълнителната агенция Автомобилна администрация. Според новите текстове, учебните автомобили от категория C и C плюс E трябва да бъдат натоварени по време на изпита по кормуване. Голяма част от автоинструкторите се обявиха против новите изисквания и заплашиха с протести. Репортаж от Бургас на Елена Цанова. Новото изискване за товари на учебните автомобили е прието още през 2004 година. До момента обаче инспекторите не са проверявали заради липсата на кантари. От 1 октомври Автомобилна администрация започва засилени проверки над всички тежкотоварни автомобили, дали са натоварени по време на изпита. Изискването е общата маса да бъде минимум 10 тона. Даже обучението трябва да се провежда с тези 10 тона. Трябва да има някакъв товар. Този товар какъв да бъде? Турби, цемент ли, желязо ли да натварим и да стои постоянно. Този товар струва пари. Готвените нови промени предизвикаха недоволството на автоинструктори. Трябва да има приема мотокар да се натвари тази тока, да се разтвари. На един млад шофьор трябва първо на празен автомобил да свикне с габарите си, да му е по-лесно. След няколко курса да се въведе това натварване. По-големите разходи заради новите изисквания на автомобилна администрация принуждават автоинструкторите да увеличат цената на курса за тежкотоварните категории. Почват гумите се износват повече, по-трудно се управлява автомобила, повече гори двойно. Максимум, според мен, най-много 100 лева да се дигне цената. Преди всеки изпит по кормуване, камионите трябва да представят и кантарна бележка за товара на изпитващият от ДАИ. А ще повлияе ли средиземноморският циклон Янус на времето у нас? Сега ще разберем от Владимир Ковачев. Здравей, Влади! Здравейте! Освен слаби превалявания, днес, главно в Южна България, няма да окаже съществено влияние у нас, а и очакванията са утре към края на деня циклонът да отслабва. Но и днес и през почивните дни в страната от северо-исток ще продължи да нахлува по-хладен въздух и дневните температури в повечето райони ще бъдат с около 3-4 градуса по-ниски от днешните. Подробностите в прогнозата след малко. Благодарим ти, Влади, очакваме те. А за финал на емисията да ви кажем, че започна седмицата на модата в Лондон. Събитието е без публика, но се излъчва в интернет. Необичайно беше и първото дефиле, което беше проведено в гориста местност. Заради COVID-19 и затворените магазини в Европа и Съединените щати, модните къщи търпят сериозни загуби. Спадът на продажбите в някои случаи е наполовина. Още проверена информация може да намерите на сайта ни bntnews.bg и разбира се в мобилното ни приложение. Следва прогнозата за времето. Хубав и успешен ден!